40. Момчета, накрая да играем пак 60. 80. 100. Кечуко с манги са. Следващия твърдо. А, спочвам, продължаваме. 100 казах. Айде, 100 дадим я. 100 дадим бе. А Сенчо, измори. 120. 120. 130. 140. 150. 150. 160. 170. 200, да. Те са 200. 180. 20. 200, да. 200, да. Квиз. Квиз. Ай. Пашка? Пак ще играем ли? Айде, ай сел. Лелята. Чува. 50! Ай, силата. Музика! Музика! Няма проблеми. Германия. Да видим какво праща. Един златен пръстен за булката. Да. Германско ли? Да. Добре. Дай го на булката там. Мендали! Мендали! Дай го на булката. Дай го на булката, на булката, на булката. Ако може, завикаче на вода! Алкохол не иска.
И 50 лева от лелята от Германия. Да, и 150 пръстена. И 150 пръстена, 200 лева. И за малкия 50 лева, за Амечо. И за малкия Амечо 50 лева. Няма да съм тук. Няма да е тук, да, за малкия Амечо. За тебе, за тебе. Няма в тази кутийка, той за тебе. Айде, това е дело. И Кючека Петрич. Кючека Петрич! Следващия моля, айде Вардун! Нали викам Вардун? Айде Вардун! Вардун, сиз беклежениз, биз... Сиз гелдио да си десин, зей, биз гидежез ва, йол беклери бизи. Шиде сиз да беклежениз. Да се трябва, трябва! Умета трябва! Оле, шлева, шлева! Който забърза да заповяда, моля. Айде, бахте! Който забърза? Кестенел идва! Айде, Кестенел! Айде, бахте! Айде, Кестенел! Нека бахте да отпърват, бе! Айде, бахте! Айде, ха! Айде! Айде, Чевчо! Айде! Айде, дошла! Давай, Чевчо! Корект, корект, бахте! Давай, Чевчо! Юш! Дик нашите гости от Вардун дали бързат. И къде на Вардуна няма да бързат и ви. Той ли мален си, Ян? Той ли мален му си, Ян? Три воли, три воли! 50 лева, араба жията! Дволя искам.
čija pompa? Gdje mi Чака че одума? Един поздрав от Твърдун, ама секунда. И един поздрав специал от Твърдун. На Трифони. Айде за Трифони! Айде за Трифони! Следващия му! Айде, Ким! Ким среда! Среда, Ким! Среда! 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 Среда, Ким! Ким, кой, кой наред? Бир, ой, на масу, озума! Няма проблеми!
Германија. 100 лева. Има. Ајде, Рейха. Ајде, Рейха. Около Мюнхен. Около Мюнхен. Около Мюнхен. Около Мюнхен, Германија. Специално за всички хитлеристи. Нацистите. Кајајла. Ова јајла која джоб центар. Оши дин джоб центар. Колко ти джоб центар? Иш, джоб центар нам. Сто. Сексен, доктора. Доктор. Докторе, ајде, аз отдавна не те видях, забравихте. Искам да те поздравя, Илана Самба, не се плаши, не искам нищо. Не искам нищо, Савидос Телиса. А че се саргажува, ама ромси, ало? Забравихте, искам черна магия да те поздравя специално тебе. И всички момчета на Кистеняло, нека бъдете живи и здрави. Айде, Кистеняло! Емоција да правиш на бутчета. Хајде, кажи! Хајде, Кючека Петрич! Thank you.
салдо. И така, от кръстника и от кръстничката, 1000 евро. Български пари в левове, 2000 лева. Салдо. Жиндоа. Пашка? Сенчо. Айде, Сенчо. Момент. От Лиляк. От Лиляк. От Каймет. От Каймет. 50 евро. 50 евро. По 2 лева, 100 лева. Само са. От Каймет. Един кючек за Каймет. Асан, айде семейство на Асан. Ще минеш ти, ма нека да мина тез, че тогава. А, Семжан. Сен Гечва, Геч се нати. Добре, като музикант ще фърнеш. И Келев Баръжия, Семжан, да. Келеше, Амсала. И Келев камера. И Келев музика, я? Елилевта и ки геншлири, дак я. Геншлири те нерди, те. Те гилейн, те гелин, те гюэн ерди. Гюэн ерди. Гюэн ерди. Tamam, tamam. Tamam. Tamam, hadi Sevcan'ı bir köçe барабанистът, музиканто. Той... Гилтината от Пестав. 50! Кючек! Кючек на уя! Кючек на уя! Кючек на уя! Специално за Митко! Кючек на уя! Уя! Наша Митко Полозов. Митко Полозов от Габрово. Асан, айде Асан. Хош гелмешин, ага. Хош болду, сен хош гелмешин. Асан Зымазан. Те бу ики нефи сенен сабаха кахве içmiş. Чок били бу бана, чок, чок. Чок бу бан били. Беш кахве içeceğim ben ondan. Алсана, кардешим. Сау. Эки лефта за тос. Кубавия, добрия майстор. Сау, ая, сау, ая. Сумай геш. Абе, ту сар кере за кедак ебе, бе. Ти се знаеш най-добре, бе. Ти се знаеш най-добре. Айде, Асан! Ели! Юз! Юз елли! Юз елли да бенде. Айде сега. Сау, Асан! Thank you.
А, Асенчото, така да не гетери. Качеки. Ани на мене. 50 лева от Асенчо. 2 лева за викача. 2 лева за викача и 1 люп. Айде се в един! Иш! В един ден! Чао се жиката! Кутийката! Айде оркестър! Annesinden Hasan annesinden 250 lira para. E güvesi geldi. Güve. Haydi Samet Güve. Samet Güve vardın. Stolo. Bastır. Bastır. Haydi Samet. Следващия. Айде бесим. А, кяме, че нашия ги. От България, от голямата държава България. От България, България една друга няма. Друга България няма. Таман. Раци обораке баши жинаечите, гестериш варды. Така. Не знам. Вижте сега, от Полския хвост, много задоволни. Обораки, как си боли? Да си не е я. Офердиски да е потника. Браво! Браво! Брат си гечачка. И Килев Банги, Амсулацески. Килев Тед, кай бъде Килев Тед, ако жия. Ирми! От Туш! Кър! Ели! Айде качет! Очаги ги бил съм! Tamam, tamam, o tostet. Tostet. Hanefi'nin gelini.
Hani Fenengi? Bu nereden geldi? E kısmetini niye veriyorsun bana? Konuşabilir şimdi senin o, kısmet senin. Zayn Osme, Edin Omurtaşki nereye? Edin Omurtaşki. Ostret! Müzikaya! Ostret! Kamerata, gospodin kameracıya. Там барим, керат ги не кайгавам барим. Че на трети пак. Четвърти пак. Шести на Амайка. Нещо. О, шести! Шести ли? Шести! Ей, шести! Ги не бурдай ма! Файси! Haftaya düğüne gelemeyeceğim, predvaratım o parayı. Ama bak kanka bak, haftaya gelemeyecek. Ama düğünümüz var, gelemeyeceğim. Mehmet, problem yok. 20 gene. Saç dolu. Sen benim düğüne geldin ha. Patatını bir çama buraya inseye, kendime geleyim. Predvaratım onu. 40, 60, 80. 100. Bir de olmazsa dün ne yapacağız? 100. Haydi orkestra. Sunay! Müzik iç mi açarım? Mekan sanatı müzik iç mi ne? Oh!
Let's go!
специално за Сурай. Стоп, оркестъра. За Сурай от Испания, Кючека, София, Испания, Барселона. Роналдо, ти ми... Пади, гледа си да по телева карта! Живей се, да си живей, живей ми се, да си живей, живей ми се, да си живей, поли, поли, живей всичко!
Да. Общо от семейството на Сурай 2000 лева. Точно ли? Бори. Там ти в нов това виндокуис, въобще столил.